Здравейте! По-голямата част от бизнеса иска продължаване на икономическите мерки за подкрепа по време на коронакризата. Вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на честотите на радио България On Air в цялата страна. Вижте още от темите тази вечер. Работодателите настояват за удължаване на антикризисните мерки в икономически и социален план. С какви искания се обърна бизнесът към новите депутати? Разговор с председателя на Българската стопанска камара Радосвет Радев. Личните лекари все още вакцинират малко. Причината – липса на достатъчно ваксини. Коментар на председателя на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари доцент Любомир Киров. И още, очакват ли земеделците криза в сектора? По темата говорим с Костадин Костадинов, председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Вашите сигнали и коментарите по темите в предаването очакваме на нашата Facebook страница и на нашия електронен адрес. Започваме с апел, който днес работодателските организации отправиха с настояването си за внасяне на Националния план за възстановяване и устойчивост в Европейската комисия до края на април. Защото така, според тях, страната ни може да получи пари по този план още през юли, август и септември. Търсят ли обаче организациите незабавни срещи с всички парламентарно представени сили? Така ще започнем разговора с председателя на Българската стопанска камара. Здравейте, господин Радев. Добър вечер. Някой откликна ли вече на вашия призив, имам предвид парламентарно представените сили, да се срещнете, да коментирате и изобщо как виждате хода на този национален план за възстановяване? И вярвате ли, че до края на април той ще влезе пред Европейската комисия? От трите въпроса отговор на първия е, че да, първата реакция дойде от Движението за права и свободи. Имаме покана за понеделник след обед. Всички участници в днешната пресконференция, четирите работодателски организации, най-големите и двата на национално представени синдиката, за среща по темата. Колкото до така категоричността, че трябва да бъде внесен националния план, има я у всички и причината е много проста. Ако успеем да подадем плана в Брюксел пред комисията, имаме всички шансове 13%, нещо, което е допустимо по този регламент от цялата договорена сума, т.е. 13% от 11 милиарда близо, са някъде към 1,5 милиарда, които могат да бъдат на разположение на България във втората половина на календарната 2021 година. Оптимист ли сте, че това ще се случи? И това беше третия ви въпрос. В момента, след като Борисов вчера задължи Томислав Дончев да внесе проекта в парламента, смятам, че каквото и да се направи, все пак има 15 дни до тогава, едва ли ще може да бъде драматично редактиран националния план. Вероятно ще бъде огледан и ще бъде допълнен с това. Това е неговата неща. Трета версия. Така, знаем ние, че това е третата версия. Може би е важно да уточня, че проекта, работата по националния план започна още в август миналата година. Реално 8 месеца в и труден, и тежък, но на няколко места и много плодотворен диалог българските работодатели, българските синдикати и българското правителство горе-долу стигнаха до няколко по-компромисни текстове. Привилегия за Българската стопанска камара е, че някои от нейните предложения бяха директно възприети и са възпроизведени в националния план. Като виждате обаче какво се случва тези дни от първите заседания на 45-то Народно събрание, продължавате ли да сте оптимист? Защото виждам, че депутатите се карат за това как да бъде пренесена системата за гласуване, сформират правна, здравна комисия. Като че ли за този план не им остава много време сега? Аз имах повод да го кажа и по-рано. Ако погледнете икономическите програми на всичките парламентарно представени формации, вие ще видите, че всичките те страшно много си приличат и почти във всяка една от тези програми присъства изречението енергична подкрепа на малкия и средния бизнес, създаване на чудесни условия, транспарантни условия за развитие на бизнес средата и така нататък. Действително, това е времето, в което човек трябва да си направи извода. Това е просто някаква декларация, която е дъвка
за очите на избирателя или е нещо, което е същинско, същностно и наистина някои цели? Според вас какво е? Вижте, менажирането на държавата по правило, по конституция, е дело на изпълнителната власт. Парламента управлява с законите, които приема и с условията, в които се развива обществото, гражданското, социалното, респективно стопанството на тази държава. Това, което най-много ме притеснява, че в този вакуум, който се получава, между другото, конституцията не допуска да има такъв вакуум. Така де, без правителство няма да останем. В момента има нормално действащо българско правителство, макар и в оставка. Тоест, той има всичките характеристики, правомощия и привилегии и отговорности да вземе важни управленски решения за България. Това, че в момента любопитното място за медиите стана парламента, не значи, че изпълнителната власт или хората, които са в момента кандидати за тази изпълнителна власт, са освободени от отговорността за спасяването на националната икономика. И когато говоря за това нещо, имам предвид някои чисто емпирични резултати, които дойдоха от една експресна анкета на Стопанска камера от последните часове буквално, която показва, че тревогата в бизнеса е много сериозна. И която показва, че 74% от отговорилите на въпросите искат продължаване на мерките. Абсолютно коректно цитирате данните ни, точно така е. Може би най-ефективната мярка от май миналата година до днес беше не правителствената, а тази, която взе Българска народна банка, разбира се, съгласувано с Европейска централна банка, за мораториума за кредитите. Те изтекоха преди 2 седмици. Тоест последните 9 месеца, в които последният ден реално от действието на тази мярка. И действително в момента българските стопански субекти са тези, които наброяват някъде към 14 000 компании, които кредитната експозиция на банковата система към тях е към 8 милиарда и нещо, те вече трябва да плащат и главниците. Ако успеят по някакъв индивидуален начин да се договорят за по-привилегировани отношения с банките или отложеност на тези главници. Много някакво разсрочване, но на индивидуален принцип. Като говорим за продължаване на мерките обаче, коя от всички, които познаваме, 60 на 40, 80 на 20, 75 на 0, безлихвените кредити, кое всичко от всичко това според вас беше най-работещо и трябва да продължи за по-дълъг период от време? Сега, първо, нито една мярка от тези, които сега изпращаме, да обясня, че тези всички мерки изтичат на 31 май. Тоест, ние сме в момента на 45 дни от края им. Не е такава, каквато беше в началото. И тук смятам, че беше много забележителна ролята и на работодателските организации, на синдикатите, за да направят един доста по-прагматичен редизайн на тези мерки. Те сега в момента наистина работят. Те наистина в момента са ефективни. Но така или иначе, след 6 седмици те спират действието си. Поне ако не бъде последвано от някакъв нарочен акт на новосъздаден, било то редовен, било то служебен кабинет. Редовен кабинет. Кои са секторите, аз гледах редица проучвания от последните седмици, кои са секторите, в които ще трябва да има продължаваща подкрепа? Туризъм, транспорт? При туризма, разбира се, в транспорта, в заведенията за хранене и на всички от тези места, където бизнеса в крайна сметка се прави с хора. Знаете ли, че онези индустрии, в които има роботи, там мярката 60 на 40 не е нужна. А има такива. Има такива върхови индустрии в България, където роботите вършат работата. И едно, би казал, от не лошите неща, които успяхме с последната редакция на 60 на 40, беше да съберем интересите и на бизнеса, и на заетостта, и на работещия човек. Как да продължи сега работата и по националния план, и по мерките за подкрепа в следващите 2 седмици, тук до края на април и след това и през май?
за да може икономиката да започне да завърта, ако мога образно да кажа, колелото на по-високи обороти. Много ми се иска, да се намерят онези талантливи хора в управлението на българската държава, които да направят отлаганите реформи, където могат да катализират бизнес процесите един път като скорост, втори път като иновативен продукт в бизнеса и на трето място да започне България да излиза от последните места. Виждате ли ги тези хора сред новите 240? Еми аз съм късоглед, пет диоптера ми е далекоглед, късогледството. Предполагам, че съществуват, нали, без ирония. Предполагам, че съществуват. Обикновено талантливите хора се откриват от обществото тогава, когато има провокация и очакване да се поеме едно ново лидерство. България има нужда от реформи. И без COVID-кризата ние имахме една относително архаична икономика от края на 20 век. И при този златен дъжд, който се изсипва от Брюксел, ако се вложи малко повече интелигентност и създаване на наистина едни грижовни условия за бизнес средата, аз мятам, че българският предприемач ще бъде на висотата на очакванията си. Иначе какво? Ако не внесем и плана до края на април, казахте в предварителния ни разговор свободно падане. Ами да, то е очевидно. Знаете ли, аз преди половин година някъде дефинирах трите кризи. Политическата, здравната и стопанската. Но последните две си приличат по това, че често пъти хората излизат от заболяването коронавирус след прекаран по-дълъг или по-кратък период, дори в интензивното отделение, където принудително се дава кислород. Тук си приличат страшно много двете кризи. Тази в стопанството и тази здравната. В момента оцеляването на българския бизнес, крайна сметка, освен от ината и таланта на предприемачите, в крайна сметка е подкрепен и от хубави или лоши, но някакви мерки на държавата. Сега в момента, края тия 45 дни, които остават до края на действието им, това е все едно да извадите кислорода от устата на пациента. Въпросът е, можем ли да продължим да го подаваме този кислород или в бутилките, каквото имаше, свърши? Ими в метафората кислорода са пари. Така да е? Затова ви питам. Никой не знае. Да видим какво ще се случи. Благодаря ви за участието. Ние ще продължим веднага след там на рекламите. Останете с нас. Личните лекари все още вакцинират малко. Причината – липса на достатъчно ваксини. Коментар на председателя на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари, доцент Любомир Киров. И още, очакват ли земеделците криза в сектора? По темата говорим с Костадин Костадинов, председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите.